Това предложение за нашите посетители е една вече дългогодишна амбиция на музейният екип да отворим музея към градското пространство, да разкажем тези интересни истории, увързващи военната история с столицата. Малко са пресечните точки на военната история и историята на столицата. Именно поради тази причина ние искаме да покажем точно тези знакови места, където въпреки, че не е имало конфликти, военните са оставили своят отпечатък. Това приложение, тази дигитална експозиция, която нашите посетители могат да видят тук, е една първа стъпка в тази посока. В него ние разказваме за домовете на видни български военачалници. Започнахме с военни министри. Също така могат да научат повече за това къде са се намирали казармите на територията на столицата преди Втората световна война, а също и за някои знакови обществени постройки, отново свързани с Министерство на войната, Министерство на отбраната в наши дни. Различни са историите, свързващи тези личности с историята на града. До голяма степен тази експозиция се концентрира върху домовете им като част от това наследство, което може да се види при една обикновена разходка по улиците на града. Победителят Приодрин по време на Балканската война е собственик на една от най-впечатляващите къщи в София в довоенният период. Тя се намирала на кръстовището на днешните булеварди Гурко и Раковска. Изградена в така един впечатляващ сецесионов стил с доста силни източни влияния. Има специален купол, увенчаващ сградата. Наистина била много, много внушителна постройка, пред която всички са се спирали. За съжаление, в края на 30-те години тя е съборена и на нейно място построена кооперацията, която може да се види и днес. На доктор Молов къщата, например, тя се намира буквално срещу Народното събрание. Е една от малкото запазени постройки в тази част на града, който оцелява бомбардировките през Втората световна война. Имало е купол в началото, когато е била построена. Купол е сринат от бомбардировките, но предната фасада е запазена и наистина това е една от сградите, които ни пазят този спомен за отминалите до военни времена. Една от къщите, които не може да се види днес на картата на София, е тази, примерно, на Стилян Ковачев, на генерал Ковачев, която крие освен спомени за генерала, така и една романтична история. Именно в тази къща неговата дъщеря Димитринка се запознава с Кемал Ататюрк. Една история останала без продължение до голяма степен поради голямото така неудоволствие на генерал Ковачев от тази история. Нашето желание като екип е да направим максимално познаваеми за широката публика местата в града, свързани с военната ни история. Така че следващите ни стъпки в това направление са свързани с един проект, подкрепен от Столична община. Той се казва Белезите на войната, загубеното архитектурно наследство. И по него предвиждаме да създадем едно имерсивно пространство, пространство, в което посетителите могат да влезнат и да усетят атмосферата на бомбардировките над столицата, да видят пушъците, да чуят автентичните звуци, наистина да се преживеят ужасът на войната. А също така, втората част на проекта предвижда създаването на едно мобилно приложение, което да може да запознае всички граждани, също така и гости на столицата с знакови сгради, носещи този наистина европейски архитектурен дух, който ние сме загубили голяма част от тях по време на Втората световна война, по време на бомбардировките или скоро след войната.